Какво са билките? Какво лекуват? А знаете ли как да си направите чай с билките, които сте събирали с мама през лятото? Здравейте, деца! Казвам се Милена Нанкова и съм асистент в катедрата по здравни грижи на факултет Обществено здравеопазване към Медицинския университет Варна. Намираме се на територията на Музея по история на медицината и съм тук, за да ви представя и разкажа за някои интересни билки и тяхното въздействие върху човешкото здраве. Билките, наречени лечебни треви, се използват в медицината с цел профилактика и лечение на болести. Има данни за лечение с билки още преди 5000 години в Индия, Китай, Египет. Различни учени по това време са описали билки в своите научни трудове и приложенията му, като Диоскорид, Гален, Хипократ и други. Тук в Музея по история на медицината има старинна преса, в която се поставят пресни билки. Чрез пресата и завъртане на лошче те се притискат и в долната й част излизат полезните сокове. В България има над 700 вида билки, като 250 от тях се използват за лечение в медицината. Нашата държава е тази, която изнася най-много билки в целия свят. Как лекуват билките при децата? Подходящо за лечение са билковите бани, които се правят в продължение на 10 до 15 минути, като към водата се прибавят различни билки, като невен, лайка. Водата отпуска нервната система, а билките се абсорбират през кожата. Лекуват се различни заболявания, като грипни състояния, болки в мускулатурата, дехидратация и висока температура. Друг метод за лечение с билки е кисненето на краката и ръцете в отвара, което трябва да се случва два пъти на ден, сутрин и вечер, за около 5 до 10 минути. Това влияе благотворно върху целия организъм и има и закалително действие. Освен това, билките могат да се втриват директно в тялото, заедно с различни масла, при болки в гърдите, в гърба или в стомаха. Друг метод за лечение с билки са различните кремове и мазила, които ги съдържат. В този случай те са лесни за използване и се нанасят директно върху кожата. Добре влияят при кожни заболявания. Един от най-разпространените методи за лечение чрез билки са чайовете. Те могат да се дават както на здрави деца за имуноукрепване, така и на болни деца, тогава когато имат проблем с гърлото, с венците, преникнене на зъби. Чайовете могат да се консумират чисти, с мед, захар, мляко или сок. Като подходящи чайове за деца, това е чай от лайка, който може да реши проблеми при храносмилане, като той трябва да се консумира на гладно. Или пък в периода на никнене на зъби, или час преди заспиване, когато действа успокояващо. Друг вид чай е чай от мента, който може да се консумира по 2 до 3 чаши на ден от деца при проблеми с коремчето или ходене до тоалетната. Чая от мащерка има приятен лимонов аромат и може да служи като обогатяване на билковите чайове. Той въздейства благоприятно върху нервната система, като я успокоява и също е препоръчително да се пие вечер преди лягане. Тук зад мен виждате хербарии, като хербариите представляват изсушени растения или билки, които се използват с научна и учебна цел. Как може да си направите хербарии вкъщи с помощта на възрастен? Излезте в подходящ сезон, в който сте решили да събирате растения или билки. Препоръчително е да се излиза на обяд или след обяд, тогава когато влагата се изпарила и растенията са сухи. Малките растения може да събирате с корените, като внимавате да не откъсвате растения, които са защитени и трябва да опазваме. Откъсвайки растенията, трябва да ги слагате в различни турбички и да ги надписвате, за да не се объркат. Когато се преберете с събраните растения, трябва да ги изчистите и подготвите всяко растение в отделен лист. Най-лесният начин за хербаризиране, това е да поставите растението с листа между страниците на книга.
Защо се поставя листа? За да предпазим книгата и да не я изцапаме. Всеки ден сменяйте този лист до момента, в който растението напълно изсъхне. С помощта на възрастен подберете подходящ по размер картон и заедно залепете вече хербаризираното растение. Надпишете го с името на растението, времето, когато е направен хербария, както и вашето име. Ако искате да го съхраните за по-дълго време, може да го сложите в рамка зад стъкло. За мен асистент Милена Нанкова беше изключително удоволствие да ви разкаже за билките и тяхното приложение. Може да си направите чайно парти в детската градина и да обсъдите тяхното полезно действие. За други въпроси, свързани с човешкото здраве, може да ни намерите в Медицинския университет Варна.